Здравейте, аз съм Тодор Ангелов, това е военната сводка от 15 март. Ще започна с Иран, като първо искам да обърна едно внимание. Мисля, че вече на целия свят стана ясно, защото това открито се говори, колко смешна и жалка американската армия на терена и изобщо всички армии от НАТО. Ще ви дам само един прост пример и ще ме разберете. Русия воюва срещу Украина и срещу всички страни на НАТО, които постоянно ни доставят оръжие, свръхмодерни системи и какво ли не. И въпреки това нищо не могат да направят. Сега само за момент си представете, ако руснаци и китайци бяха доставили тяхните оръжейни системи, тяхните специалисти на Иран. Говорим за орешници, за хиперзвукови ракети, говорим за хиперзвукови противокорабни ракети, комплекси циркон и така нататък и така нататък. Имате ли се на идея какво ще да се случи на американо-израелската групировка? Аз щях да ви кажа, не 3 дена, за 3 часа нямаше да остане един кораб над водата. Защото те не могат, нямат възможност, да не говорим, че нито боен дух имат, нито сила имат, практически нямат абсолютно нищо. Те не са готови за такъв тип война. Те не са готови за война срещу противник, който мога да отговаря асиметрично. Но по-важното е друго. Видя се, че Съединените щати не могат да опазят дори себе си, да не говорим за съюзниците, всичко е въздух под налягане. Освен, че за нищо не стават, освен, че не могат да воюват, освен, че са смешни и жалки на терен, те себе си не могат да опазят. Скоро кюрдската съпротива пусна едно видео, аз го дадох в канала, където си влиза един боен дрон, един FPV дрон, обикаля си из база Виктория, която е до Багдад и тя е абсолютно празна. Всички са евакуирани, защото ги е страх от атака с дрони. Сега това го екстраполирайте към руско-украинската война. Екстраполирайте го към битките на терен. Мисля, че сами разбирате какъв е разликата в мислене, в боен дух, в мащаб, в солидарност, в това да пазиш съюзниците си. Така че, като ударим чертата, НАТО е книжна, никому не нужна организация, освен да взима пари. Съединените щати са тотално неподготвени за съвременна война. Първо, второ, не могат да воюват, трето, не могат да пазят никой. Това е рекапитулацията. И това тези две войни го показаха както никога. И ако някой се съмнява, пак му задавам въпроса. Какво щеше да се случи на цялата тази войска, ако руснаци и китайци бяха се намесили с техните специалисти и с техните оръжейни системи? И ще разберете за какво ви говоря. А сега по отношение на Иран. Иран вече мина на военен режим на работа. Показаха кадри как си работят подземните градове, печатат са дрони, печатат са ракети, всичко си работи. Цялата им военна промишленост, която е в планините в централната част и в частта към Каспийско море, е абсолютно незасегната и те са в състояние да водят още поне 2-3-4 години война. Другото, което е, те изстреляха 52-а вълна от ракети, като за пръв път използваха свръхтежки ракети. И Серджил, мисля, че се казваше тяхната, и Корхамшер 4, като те въоръжиха, тя може да носи 1 тон бойни глави, те въоръжиха с 2 тона. Скоро се говори, че те ще въоръжат с 34 тона бойни глави, които ще бъдат и касетъчни. Това на практика означава гарантирано поражение на един цял град. Изобщо нещата стават много там тегави. Най-просто казано на български. Като от друга страна ударите по абсолютно всички НПЗ-та в залива и по абсолютно всички държави си продължават. Ормуз е затворен, но с едно уточнение. Всяка една държава, която се съгласи първо да плаща в юани, второ има други ирански условия, като има едно безусловно условие, който си изгони съответно американски и израелския посланник, свободно си минава през Ормуз, но всяка една държава може да води преговори с Иран, той това го обяви и той гарантира при определени условия пускането на неговия танкер през Ормуз. За другите това не е възможно, другите нямат право да минават. До момента има ударени над 18 танкера, всеки, който си помисли, че може да мине или че ще бъде запазен от американци, директно бива удрен. Това е по отношение на Ормуз. Хутите се намесиха и излязоха с заявление, че те обмислят да затворят и Баб ал-Мандеб, което означава, че кризата ще стане изключително тежка. И това е в общи линии в Иран. Американците в момента правят едно нещо, стоят и умуват. Цялата администрация около Тръмп се е разбила на, условно казано, на два лагера. Единият лагер, който
е зад Марко Рубио и който иска да продължат курса, да опитат и сухопътна атака в Иран и още бомбардировки и какво ли още не. И другия лагер, който се солидаризира с Джей Ди Ванс, които искат незабавно изтегляни. Защото вече стана ясно, че колкото повече върви тази война в Иран, тя няма да доведе до нищо. Първо ще направи жестока криза с горивата, но не само с горивата, и с земеделието, и с вторични ресурси на поставки, което ще удари цялата световна икономика и индустрия. И понеже всичко е глобализирано, ще ги удари по такъв начин, че това ще рефлектира и вътре в щатите. Те това не могат да го допуснат. Особено сега, като има и междинни избори. Втория момент. Ако това нещо продължи още 2-3 месеца, Европа, понеже пред Европа има само два избора. Или да фалира, или да се договори с Русия да пусне газ, петрол, продукти и какво ли още не. И щат не щат, че трябва да ги пуснат, защото хората просто ще излязат на улиците и ще стане гражданска война. Така че ако това нещо продължи и ако Европа стигне до дъното и вече няма на къде, руския газ и петрол и продукти и пазар просто ще текне в Европа. И тогава вече американците абсолютно никога няма да могат да влязат втори път в Европа. Това ще им е за последно. И третия момент е, те не са в състояние да водят такъв тип война. Това лъсна, това са видя. Просто не са подготвени. Точно това е основната спирачка за сухопътна операция. Било срещу острова, било в Бандера Бас, било Кушлети и въздушен десант. Защото първо няма трепо и второ войната не е подготвена. И когато ги запукат иранците с дрони и с FPV дрони, и всичко ще стане на един мармалат. Те изобщо не познават реалностите на тази война, каквото се случва между Русия и Украина. И другия момент е, че някои си мислят, че Реба било панацея и пазило дрони или някакви такива системи. Ама не е така, защото дроните вече се движат на жица, на оптовлакно. Така че никакъв реп и нищо не ги хваща. Изобщо нещата са много оплетени. Пак се придържам към старата си прогноза. До края на този месец цялата тази сергия трябва да приключва. Ако направи грешката да пробва сухопътна операция, ще бъде касапница жестока. Просто ще бъде залят от дроноудари и американците нямат готовност, не знаят какво да правят срещу такъв тип война. Така че до края на месеца трябва да приключи това нещо, да се изтегли. В момента те умуват да пазят Ормуз, американските кораби, но те не могат да го пазят. Защото първо той е много тесен, около 20 км, и могат да го обстрелват и удрят откъде ли не. Второ е много плитък. Не може да привлечеш и големи ударни кораби и подводници. В общи линии са в тотален и пълен тупик. А те не са разрушили повече от 10-15% от военния потенциал на Иран. Максимум 30%. И това е ситуацията. Така че гледайте до края на месеца. Всичко си заминава, а петродолара, аз съм ви го казал още преди войната, вследствие на това ще рухне, ще се загубят позициите в залива страните тотално ще загубят туризъм, инвестиции, какво ли още не, и цялата карта на света ще се преформатира. Това е. А тия дни Иран ще продължи да си изстрелва ракети, да се произвежда, да се синхронизира, вече той си влиза на военни релси. Всеки божий ден работи за Иран и ще става все по-стабилен и все по-стабилен. Просто наблюдайте какво ще се случи. Пак казвам, аз не виждам. Края на този месец за мен е крайният срок, защото е много скъпо и вече стават много сериозни рискове. Това е по отношение на Иран и всичко свързано с Иран. В Русия има нещо интересно. Украинците са получили много сериозни дронодоставки, най-вероятно от британци и французи, защото само за едно денонощие са атакували с 615 дрона. Москва, пригранични райони, Крим, Севастопол, всичко. Бройката е 615. Като тенденцията е това нещо да се увеличи до към 1000. Тоест, украинците ще гледат да излязат на този рубеж от 1000 дрона, докато руснаците вече гонят рубеж от 2-3 хиляди дрона. Изобщо мащабите стават колосални. И в момента, което се случва на руския фронт, е, че се води строго позиционна война по целия фронт и така наречената битка за малкото небе. Кой контролира малкото небе и дроните? Руснаците са спрели в Запорожието, там е огромна сива зона, украинците се мъчат пак да контратакуват Приморско най-вече, нищо не се получава. В момента и двете войски се прегрупират, очаква се да се изчерпи дронозапаса на украинците още максимум 3-4 дни, след което руснаците пак ще ги изтласкат. Тоест в момента си е позиционна война и война за небето. Единственото изключение може би е област Сума, където има малко напредвани, и Константиновка, където по трасето М03
също има напредване. Иначе всичко си е стабилно спряно и руснаци се готвят за настъпление.